До 31 октомври 2022 година в НАП Смолян са постъпили около 168 милиона лева приходи от данъци и осигуровки. Това е с 7 милиона и 700 хиляди лева повече в сравнение с същия период на миналата година. Приходите от данъци са около 69 милиона лева, а приходите от осигуровки са около 97 милиона лева, като най-големите постъпления по пера са от приходите от данък върху доходите на физическите лица са около 25 милиона 750 хиляди лева, приходите от корпоративен данък са 13 милиона и 400 хиляди лева и приходите от данък върху добавена стойност са 29 милиона 150 хиляди лева. При осигуровките най-голям е размера на постъплението от държавно обществено осигуряване – 56 милиона 880 хиляди лева. Караманолов коментира още, че смоленчани са съвестни данъкоплатци. Сравнение с други части, така да го кажем, на страната, раздела на доброволното плащане е по-висок при нас и по-малко се налага да се прилагат по така, да го кажем, твърди способи за събиране на данъци. Данъчната администрация е на водещо място по дигитализация с предлаганите 160 онлайн услуги. Вече няма опашки по коридорите. С различните електронни подписи и пикове, които издаваме, просто хората и фирмите предпочитат всичко да минава по електронен път. Ние не, че не искаме да ги посрещаме, ние с радост ги посрещаме, когато се наложи. За празника данъчните си пожелаха още повече търпение и стремеж за развитието на приходната агенция в услуга на бизнеса и гражданите.